Just to Trade Academy. Поздрави на всички скъпи търговци в серия от обучителни видеоклипове на MetaTrader 5. В това видео ще се запознаем с интерфейса на платформата за търговия и първите стъпки след нейното стартиране. Първото нещо, което ни посреща, е прозорецът за откриване на сметка. Тук могат да бъдат различни брокери, но трябва да изберете вашата брокерска сметка Just to Trade. Ние го избираме, независимо от това дали демо или реална сметка. Щръкнете върху напред, изберете свържете се със съществуващата търговска сметка и въведете потребителското име и паролата, предоставени от компанията. Щръкнете върху готово. Фактът, че сме се свързали, се сигнализира от следните точки: появата на раздели търговия, активи, история и иконата в долния десен ъгъл. Нека започнем да се запознаваме с интерфейса от лентата с инструменти. Тук има стандартен панел, където има възможност за отваряне на графики, избор на профили и така нататък. След това работете с графики. И можете допълнително да добавите панели. За да направите това, отидете на раздела Изглед на лентата с инструменти, можем да премахнем някои и да добавим. Например, времева рамка. Удобен за бързо превключване на режимите на графиката. След това ще преминем с вас към раздела Преглед на пазара. В този раздел добавяме и премахваме инструментите, с които искаме да работим. За да направите това, натиснете десния бутон в секцията Преглед на пазара и отидете в секцията Символи или кликнете върху лентата с инструменти. Показване на списък с символи. Тук сме посрещнати от няколко папки като Форекс, стоки под формата на злато, петрол и така нататък. Всички договори за индекси, да речем S&P, DAX. Криптовалути биткоин, Етериум. Напред. Цяла папка на фондовите пазари, в която присъстват Канада, Франция, Германия и така нататък в списъка. Тук, поради факта, че голям брой инструменти, например в Америка, можем да регистрираме ръчно според тикера или пълното име. Да речем, на тикера на AAPL. Акции на Apple. Тук виждаме две съвпадения, CFD договори и директно акции. Добавяме акцията на Apple и можем да използваме името на инструмента, например Amazon. По същия начин има CFD договор, има промоция. В този случай можем да добавим CFD договор с вас. Папката се разширява. Тук виждаме, че имаме CFD договори американски, Германия, криптовалута, Полша и така нататък. Следваща, графики. Затваряме графиците, които имаме сега и можем да отворим по два начина. Първият е чрез контролния панел. Инструменти, да речем, биткоин или десен бутон. Да вземем петрола. Прозорец на графиката. И всяка нова графика, която се отваря, ще имаме отделен раздел. И последната част е съответно имаме прозорец и инструменти. Тук имаме раздел Търговия, който ще покаже всички наши отворени поръчки, чакащи поръчки. Раздел История, в който ще се съхраняват всички наши завършени транзакции, новини и раздел Поща, в който ще получавате известия от компанията MetaQuotes, разработчик на тази платформа за търговия, и от компанията Just to Trade. Календар. Това показва изхода на новини за определени държави, които ще повлияят например на движението на валутните двойки. И по принцип от полезните раздели в този раздел вероятно всичко. Това беше първата настройка и ще се запознаем с останалата функционалност по-подробно в следващите видеоклипове.